Не знам дали знаеш, Не то знам. моя лор е дека бех аз много голям ютубър едно време. Я. Well now you know. Да влезем, ти влезеш по мене? Yeah. Чек само да ми се включим на А, Roblox. чек. Има много ютуб видеа, некои избричнини, некои ще са живи и здрави. Обяваш ли ти? А, от YouTube, ясно. Разбрах. Имам обявано... Марио пишал ти. Оти? Имаш обявено? Чекай, Мари шо вика. Гледал серия. Нямам да нека долу. Ама ако дойдел, ке посадел малко на кол. И пати бишката. Влезе ли ти от Just Impress? Не, И аз ли да влезам? не бе, аз ще влезем той към мен. Не пай влези. Чекал. Иначе, от 2016 аз се обявах YouTube видеа, имах 1000 subscribers, ама престанах Ай, влез. от им беше много работа. Правях буквално Minecraft видеа и Plants vs Zombies видеа. Ама там беше къде съм сериозен YouTube канал, да ще как да имам фанс. Чекай малко закачи ми. Да, ще пари от Майнкрафт, не за много ми прекинуваш. Сецкам ли? Чекай. Да. Не те разбрах дали пари правиш от Не правях пари. Нямах картичка или нещо такова. Майнкрафт, ще снимаш. Да, Minecraft снимах и Plants vs Zombies. Ама това беше 2016 и това сериозно снимах, за да им subscribers. После престанах, ама тай период си да правяме видеа. Фитнес. Тай период си да правяме видеа, сега ще бъдем дойшло Андрей и Константин, си да буквално. И после почах да снимам YouTube видеа, ама как играме, ама како само ги аплодирах така на курчак. Не бе као сериозни. Не си свесен колко само сецкаш. О май лорд. А не ми кочи играта, чек малце. Па вика ми мусум се маса. Слушаш ли ме сега? Да, слушам, да. Цецкам ли още? Ай кажи ме ако цецкам. Окей. Чек сега, ще относим за фитнес. Чек са шортсовите. Ая. Има апдейт. Ще апдейт. Нов облек. Дека. Шовето ми рейчо. Ами насегда. Гърл на всеки да няма Шо? да е много облека. Как мислиш няма нов облек, къде има? Не я гледам. О май fucking god, сега тя покажа. Обаче ви женската вежбата ще носта. Почва греш човек, който ти не вежбеш. Да. Филанки блуза можеш да носиш. Аз ме аз колеща. Чекай. Да? Дойдех сменам колеща. Църнолики се правиш. No, I'm white. Няма да съм water muzzle. Мито. Има и нови фаци. Ти по-тех познаваш ти работи. Всеко фаса Филип, ли ги знаеш? отивах доволно, не ли гледаш, съм гламуриста. Чо? Колко звезди имаш? 1331. God damn, ти много играш тази игра. Yeah, Ще трябва да sorry. покажем. Хубавка е. А ти нямам пълнител. Ая. Има и можеш да направиш. Дознавам и хекс неки за тая игра, кют и нека да има работят. Да се мочим вируса, да се мочим аз на тебе. Кой вирус? Ти лаптоп ме пълно вирус, сега как бандо да гледам, всичко ми се напъне. Де я е? Що знаеш И да до гледаш? пиздомата ми. О, мисля да ми крашна са. Барби. Не крашна. Барби филмо.
Не, Барби църтанта. Ти на шо гледаш, бе? От темпата мен дек да гледаш. Оти знам MyFlixer, това, онова, след ти шуми имаш кажно, там пробахме нещо, лаптоп му дупал газо и не успях да гледам. И ми се пъни вируса от други сайтове и са малко нефункционални. Мисля, може да си Абе, функционира съвършено, ама... има нови сукни. Ей, стварно ли Я. има и аз... Е, Go, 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 go! Оти гъти карнавал, се знам да игла карнавал. Уау, уау, уау. Това ли те обилна песна? а, не. Аз мислям, че съм готова. Ф, селмца. Ф, селмца. Girl, защо не е исто? Окей, супер. И да се влочим времето, да се влочим и гърми и върне. Тук ветър има. Ей. Имам нова фризура. Go, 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 go! Öti gъти канава, ще вайн дикла канава. Слушаш ли ме? Да. Кажах ти имам нова фризура. Good girl. Чекай, нов Чо? Живо ли? Живо ли? Да, Филип! Мисля, в играта ми говориш. Не. Условени ли е се, че? Да. И колко пари беше? Сам свой фризър. Ах, Ленче, и добър ли е? Да, на мен ми се арес. Go, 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 go! Öti gъти канава, ще вайн дикла Да, канава. те! Че така право от БСК да играеш? Ки излеваш ли после? Не, оти сега хобия студио, сега ще снимам. Ага, добял с мотивация с това. Да. Ще благодарим после на YouTube и може да добием фанове. Ако разбират македонски. Ако разбират самички диалект. Па, може да са македонци и бугари само. Може. Не плаши ме, брак. В момента се експлозирам от не се ти дам под звезда. И аз не си дам по неизвестно, никой не е заслужил повече. Мисля, мястото не беше лоша, ама као. Ай, кажи ми как стила ти, малко ми закочва на мене. Пащи. Окей. Утре ще снимам как играм Corpse Party. Нямам бе нещо. Кой да са такви ногти да вежба? Oh my fucking god. Beautiful! No. Сам не и пише му да не ми дава по една звезда сам. И аз пишех. Thank you. И аз съм... Oh my god, 5. Секаш на Khloe Kardashian. Мисля, ти кажеш от Нана Гошевата подсейки. Ай, емоция не е. Thank you. Я мене. Yes. It's Ariana Grande. Gave you 5 stars. Ей. Go, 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 go! Оси къси канва, си ван викла канва. Уоу, ей, коме сум? Трето. Омага! Не съм. Второ. Ти си първо. Ай, аз съм второ, what the fuck?
Дали мислиш дека ние читнуваме? Правим много скамче водим за другите. И мислам от това на една рунда с Вероника, къде играем, починали другите да премейкат и си да взел да играте, само аз и Вероника останавам. Па еднъж беше така и аз ти, Вероника и Марио останаваме, нали помниш? Цяло време аз правим пъчка. Ей, да бе, и тогава. Дай се надпреварваме мегасебно. Не. Аз бях второ място. Марио добър пробва някак. Да. Добре, защо не ми удобно? Енчо, бидейки това ќе подарам после на YouTube, да не јас комна за никой. Не дека некој... My fucking god. А и ако не очекувам некој да увиди това видео. Чом на интернет имам нещо, ти заебаваш я на принцип. На мен ли говориш? Те за гледа. Када направим аз. А Game of Да. Thrones? Как да се направим Game of Thrones? А как кажем, брат? Мука ми, върти ме се. Не. Мале, сега това си да го видя от TikTok и си да го правят. Да, и аз от идея съм нищо от Game of Thrones. Go. Много се извираш, не те Find it like Hannibal. Whoa. Дека ма... я. Да. Нищо. И аз ке излезам како готичарка, май. А и аз. Не бе, това. Мислех си така ќе слезат. Дема да тева ми джупката, май не мисля. Елена, това е на YouTube. Да би рейсист. Оп. I said what I said. Bitch, I said what I said. I'd rather be I'd rather be famous instead. Знаеш дека во Game of Thrones има incest. И това много често. Okay. Cancel them. Мали им. Мисля, че сега ако не дойде си пак поведаме много кепрометово да кочит на ума. Yeah. Слушай как гърма? Не. Okay. Go. Is she carnival? She ran dick like carnival. No. Wow. А знаеш, гледам ги другите как са облечени и никой не е като Game of Thrones, така да, Арно. Oh.
Едната буквално модерни фармерки и кроптоп. О. И Окей. учила дори. О май fucking god. Нека не са бунат. Де бе, neko сабия нема ли от рак да взема? Като Game of Thrones, на кои саби, круни, Да, нещо. крони. Няма Има круни. пуси хат тука. Що има? Пуси хат. Ем, От това кютки оставам. И ако не е баш Game of Thrones. Окей, гатира. Знаеш, що трябва да има от тази игра? Някакви chains. Сабия. Не, това може. Или купец. Нещо такова купец. Това по темата. Го, чекай малко, аз мисля. Защо да фанем рак? Окей, ай, закатвам мена. Как се виква та главата? Да напишем името. Daenerys, да. И ти ли си та плавата? Да, и аз. Аз съм та главната плавата, ама не знам как се викаше. И аз това е гарантирано. Daenerys Targaryen. Да, не директор. Как? Я ти напиша та. Чек да им. Daenerys. Go! Ути, карнавал, ще мрам директно на карнавал. Wow. И ти, що? Ти помина ли веке? Елена? Да, дай не ми даде 5 звезди. Не гласих. Па има маля Филип, защо така ми направи има? Изповраки. Сигурно няма да сложи нещо в бракет са. Човека, I did not. I asked for help, but none of you answered, so I did my own thing. Окей, бич, мислиш, имах време. When did you ask for help, lol? А я пшала горе, what the hell is that? Coco loco. Sí, señorita. What? What това Game of Thrones? I don't understand the team. Oh my fucking god. Ей, второ Я място. хвала ти. Куче, не, аз гласих за теб, а ти не за мен и сега аз съм... Какво съм? Sorry, Лена. Oh my fucking god. Ще викаш oh my fucking god? Пето место. Let's play shite, I'm gonna lie. Аз сега глуп ще да работя. Чеки малко. Oh, fuck! Май сега глуп ще да работя. Маля? Да.
Работи. Go. She carnival, she running the carnival. Whoa. Защо хака Game of Thrones темата? Не знам, айде сега си играме някаква хорор игра. Ами, А? ами, не пак исти темата.